Окръжният съд в Стара Загора трябва да реши дали да промени мярката за неотклонение на Георги Георгиев, обвинен за нападението срещу 18-годишно момиче от града с макетен нож. Заседанието обаче беше отложено заради авария, която остави сградата на съдебната палата в града без ток. По искане на прокуратурата, преразглеждането на мярката днес е при закрити врата. Срещу Георгиев вече са повдигнати няколко обвинения за 2 средни телесни повреди, за закана за убийство и за принуда. 26-годишният мъж беше арестуван повторно през август и е с постоянна мярка за държане под стража. Но адвокатите му се опитват да го извадят на свобода. Има нови експертизи, които унивиняват клиента ни за това, че те ще бъдат коментирани, но до момента все още не сме почнали по същество. Няма какъвто и да било биологичен материал по дрехите на Георги, за които дрехи прокуратурата твърди, че е бил в нощта на нападението на Георги, на Дебора Михайлова. Намерената на местопроизшествието трасологична стъпка от обувка категорично не е на Георги, нито по вид, нито по размер. Това е резултат от трасологичната експертиза.